И какво става, хора? Аз съм Коце и днес съм тук с едно ново видео, в което ще правя това, което пише в заглавието. Именно, че ще влизам в изоставена сграда, в която вече съм влизал 5 милиарда пъти. И ще звъним на странни номера, за да видим какво ще стане. Та, хора, само да ви кажа преди тези неща, защо отново влизам в тази сграда. Всички ме следите защо не съм влизал в немската болница или те подобни и всички пишете защото ме е било страх. Ами първо отидете да видите и после казвате, че ме е било страх, защото аз лично отидох да проверя. Защото исках този клип да го снимам там. Но искам да ви кажа, че абсолютно всичко е затворено. Няма вход, през който ти по някакъв начин да влезеш в немската болница. Аз да се ви го кажа. Ако искате ми вярвайте, мързи ме просто да ходя да ви показвам това нещо. Но просто аз ви казвам, че наистина е така. И има и други ютубъри, които могат да ви го кажат, които са се пробвали в скоро време да влязат. Защото мисля, че от около половин месец е така. Но не съм много сигурен. Така че аз да си ви го кажа, да знаете. Да не ме кажете, тебе те е страх, затова само влизаш в тази сграда. И то като цялко ми беше страх и в тази сграда нямаше да влизам, нали? Ама добре, аре, но кой да мисли. Направо влизаме. Тук имаме стъкла, не знам. Само да ви кажа, че аз съм сам и не е много яко. Така да го кажа. Опа! Окей. Вече стигнах почти. Така, оглеждам се, защото съм сам. Аз просто ще звъня на номерата, не обещавам, че не знам, нещо ще се случи. Но се надявам да се случи нещо. Да ми вдигне. Записал съм си някои номера, на които ще искам да вдигна и сега ще трябва да поставя камерата, тече до после. Та, хора, връщам се. Мисля да започвам да им звъня, по-точно. Така че, надявам се това, което ще правя да ви хареса и ако така може да ударите едно лайче. Но някак да сте сигурни, че ще ви хареса без да ви изгледате цялото видео, тъй че просто останете до края на видеото. Та, отивам тук и в бележки съм се записал, бележки, съм се записал номерата, на които реално ще звъня. Защо не натиснах тъпата бележка? Ето, надявам се, че е Фокс. Фокс, нали? Фоксна. Та, първият номер, на който ще звъним е 08098. Това е номера. Повечето по-скоро казват, че това е бил номерът на смъртта. Нещо подобно. Та започвам 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 осмици. Така. Натискам. Телефонът на абоната в момента е изключен или извън обхват. Значи има такъв. Да, разбрах. Значи има такъв номер. Това е яко. Дайте пак. Обръщам се, защото Абоната в момента е изключен или извън... няма да вдигне. Окей, 088 номер на смъртта в момента е Z. Смъртта в момента е Z. Следващия номер, който едва ли нещо ще стане, е 666, който е така наречения номерът на сатаната. Натискам. Номер не съществува. Такъв номер не съществува. И аз така очаквах. Следващия номер, леле колко бързо минаваме номерата, е номерът 1000, който ще е като 666. Абсолютно нищо. Телефона на абоната е изключен? Не, по-скоро ще няма такъв номер. Нещо такова. Пише, че говорим тук горе. Четиче. Окей. Номер 1000. Възможно най-плашещия номер до сега. Следващия номер, който е бил
По-скоро не му знам точно историята, но е бил на някакви... Абе, хора, нямам си идея, но е някакъв пак такъв странен. 088992 часа. Добре. Ето, написах номера. Това е. И извъня. Набраният номер е грешен или непълен. The number you have dialed is wrong or incomplete. Добре. Значи такъв номер нема. Следващия номер, на който ще звънем е малко по... Как да го кажа? Смешен. Това е. 088 69 69 69 и така. Ето сега ще кажа. 088 69 69 69 6. В смисъл 69 на макс. Звъним. Сигурно не съществува такъв номер, не знам. Избраният номер е зает. Моля, опитайте по-късно. The subscriber is busy. Значи има такъв номер. Има такъв номер. Наистина ли има такъв номер? Пак ще звънна. Избраният номер е зает. Моля, опитайте по-късно. Знаете. Добре, следващия номер е 089 660